Смелю, здравей! След броени дни предстои поредният тенис турнир, който всъщност вече е и традиционен. Аз знам, че организацията върви с пълна сила, записването на децата участници също. Разкажи ни за предстоящото спортно събитие. Значи, намираме се на кортовете на тенис комплекс Нушеви, където се проведе детския турнир, регионален турнир по тенис на корт за деца до 12 години. Датата е 26 и 27 август, като, както казахте, традиционен вече за четвърта година правим турнир, като последните 3 години е точно от тази възрастова група до 12 години, реално. Има ли вече записани деца? Да, вече има записани деца. Предимно момчета са се записали. Силният период е една седмица преди турнира, така че надяваме се да има вече все повече интерес, защото все пак, нали, както казах, традиционен е вече. Предлагаме и повече награди за децата, осигуряваме, така че да техният труд да бъде възнаграден, не само да участват, нали, но напротив и тези труд, който са положили през годината, да се възнагради, точно така. Ако някой желая да се включи в турнира, как може да се запише? Към кого трябва да се обърне? Реално това е турнир, който е официален турнир от календара на Българска федерация по тенис. Турнира се води регионален, т.е. могат да се записват само деца, които са от югозападния регион. Това включва всички отбори от София до нас, до Петрич, буквално югозапад. Това включва и големите градове, нали, Благоевград и Дупница, Кюстендил. Дори онзи ден имахме запитвани от Кюстендил. Надяваме се там, защото последните години, като правим турнири, винаги основно София, една голяма дупка, Сандански, Петрич, примерно. И се чудихме защо е така. Вчера имах интервю за Радио Благоевград, ваша колежка ми се обади и тя ме попита, тя реално ми каза, защо е така. Аз увика от няколко години правя репортаж за турнири, освен в Юзо Благоевград и в Петрич, на друго място на Югозапад не мога да намеря. Защо е така? И това беше много сериозен въпрос, който тя постави, защото реално наистина на Югозапад сякаш нещата от София надолу започват да изчезват. И може би самата реклама не е толкова добра, или трябва да се помисли в тази посока, защото наистина не е добре това нещо, което тя отбеляза като факт. Но трябва, разбира се, да имате и подкрепа за това, защото една подобна организация е доста мащабна. Да, мащабна е, но когато си свикнал, се справиш. Знаеш къде са разходите, знаеш, нали, какво трябва да се направи и какво може да се спести, ако, нали, нещо има проблеми. По-скоро е важно наистина за колко му се може повече деца да участват, за да може да има смисъл това, което правим. Съдиите вече подсигурени ли са? Да, знае ли се кои ще бъдат? Тя ще бъде Весела Камбурова, тя от Русе. Тя за първи път ще е тук съдя. Тя участва в... беше съдя на Ролан Гарос тази година, така че доста престижно участие сме осигурили от страна на съдии. Ще има и други специални гости от Българска федерация по тенис. Така че всичко да върви както си трябва за сега. Просто това ви казвам. Най-важното е да дойдат повече деца, се запишат, за да има повече, нали, така, и интерес към турнира. Да. Желая успех! Благодаря!